чашата се нарича часен и нейното предназначение е да се разбие самия чай. Тъй като чай сам по себе си той не е на листенца, както ние сме свикнали да консумираме чая. Това не е запарен чай, който е познат в Европа, а чай, който се разбива, чай, който е на прах. С тази кърпичка, която се нарича чакин, домакина трябва да подсуши чашата. За да имате един качествен чай, независимо дали той е запарен, дали той е разбит по този начин или е варен чай, това е първият чай, който въобще се създава, това е вареният чай. Това е през периода Танг в Китай, тъй като Китай е страната, която е родината на чая. И тогава чая е бил варен. Значи, представете си чайните листа, които са изсушени и които са направени като блокчета. И те се варят във вода, заедно с джинджифил, с сол, с лук и с различни други подправки. Този чай, разбира се, не остава толкова популярен, защото е много специфичен като вкус, по-скоро прилича малко на супа. Въпреки че подобие на такъв чай може все още да срещнем в Тибет. Също индийският чай е на базата именно на този варен чай. Следващия етап от развитието на чая е по време на династията Сун. Това е Сунската династия в Китай, когато от Япония в Китай за изучаване на будизма са изпратени много монаси. И именно това е периода, в който те за пръв път се срещат с чая на прах. Чая на прах се нарича матча, което буквално означава кихлибара на живот. И те пренасят именно традицията за пиене на чай в Япония. Япония е единствената страна, която надхвърля обикновения акт за пиене на чай и го превръща в изкуство. Това, което виждате. Апогей в развитието на чайната церемония в Япония, това е периода на военната аристокрация. Тогава, когато Япония води много войни за обединяване. Един от основните предводители за тези войни е бил Ода Нобунага. Това е един даймьо. Даймьо, това са князете в Япония. Той на 20 години всъщност поема този пост и така бил е доста буен като нрав. Но огромно значение в неговия живот оказва неговия учител, който, за да може да покаже грешките на Ода Нобунага, тъй като е по-нисък ранг от него, не може директно да каже проблемите, но той прави едно ритуално сепуко и в процеса на своето преминаване, на своето умиране, той вече има възможност да сподели с Ода Нобунага разочарованието си от неговото поведение. Това действа толкова силно и прави такова впечатление на младия Ода Нобунага, че той тотално променя живота си и си поставя за цел да обедини Япония, която до този момент е била в разпръсната и разделена на малки царства. Това е и периода, в който чая